При мен е Веси, която беше част от събитието на Inclusive Club. Тук съм, за да й задам няколко въпроса. Здравей, Веси! Привет, Мария, здравей! Как ти се стори атмосферата? Страхотно, много зареждащо, много вдъхновяващо и нямам търпение да наблюдавам какво предстои и да съм част от развитието на препоръчителската мрежа. Веси, ти си човек с опит в недвижимите имоти. Кажи ми, кое е нещо, което те грабна в Inclusive Club? Неограничената възможност за развитие, нещо, което самата идея при стартирането ми в сферата беше много водеща, но тук е още доста по-опростено, което не включва всичката като влагане на време, на толкова много усилия и така спънките по пътя. Да, и последен въпрос ще ти задам. Относно създаването на екип в Inclusive Club, мислиш ли, че е максимално улеснено? Категорично да. Като човек, който има вече опит в изграждането на екипи, смятам, че тук е още доста по-простено и вярвам, че моя предишен опит ще ми бъде много полезен в това ново начинание. Със сигурност ще успееш. Благодаря ти пак. За мен беше удоволствие.